Ето как трябва да бъде обработен отвора за полагането на пародифузната мембрана. По целия периметър на дограмата сме заложили 3 см компресиран EPS. И сега ще подготвим отвора за полагане на пародифузната мембрана отвътре. Отвора е подготвен, можем да пристъпим към полагането на пародифузната мембрана. Когато основата не е достатъчно добра, може да използваме и този спрей за по-добро прилепяне на мембраната към основата. В случая основата е добра, но за всеки случай ще използваме и спрея. При залепянето на мембраната се започва отдолу, после се правят двете височини, за да може височините да застъпят долната мембрана и последно се слага отгоре. Тук има нужда от малко пяна, където сме извадили камите, с които сме закамявали позицията. Ето как горната мембрана презастъпва долната. И тази позиция е готова. Вече сме защитили фугата между дограмата и стената.